KCN Films представят. Весела Коледа! Също и на теб! Това е дядо Коледа! Имаше ли нещо специално, което си пожела тази година? Имаше, но мисля, че вече е късно. Коледата на Мериан. Колелото на късмета се върти! Само стотинка за билетче! Мисля, че те видя. То е най-сладкото плюшено мече, което съм виждала. Роден съм за велики неща, така че който да ме спечели трябва да е богат. По принцип ти си просто пухкава играчка. Един билет, моля! Къде е плюшеното мече? Един мъж го спечели преди няколко Наистина минути. ли? Ехо, има ли някой тук? Ела тук, Плюшко. Съжалявам. Аз съм Бъла. Теди. Спри да си въобразяваш неща навсякъде. От сега нататък всичко приключи. Ще бъда друг човек. Обещавам. Ти си играчка за гушкане. Какво означава гушкане? Не знаеш ли? Този подарък е Теди. Трябва да вляза и да го взема. Да откраднеш плюшеното мече? Тихо! Ехо, Внимавай. трябва да се скрием. Трябва да мислим извън кутията. Не съм просто памучна вата. Къде мислиш, че е това плюшено мече? Знаеш ли, надявам се да е щастлив където и да е. Изглежда доста високо. Няма проблем. Гледай. Опитай първо ти. Добре, свобода! Идвам! Бола! Теди! Успяхме! Бола! Коледата на Мериан. Това ли е гушкане? Това е гушкане. Не всички мечки спят през зимата. От 13 декември в кината.